Днес ще ви разкажа историята на една възрастна жена от Украина, която се представя за 5 годишна и в продължение на години успешно играе ролята си на дете. Дори е осиновена от американско семейство. До 5 години някой ще умре. Заплаши, че ще изкорми синовете ми на серийна убийца. Най-спокойно говори за опит за убийство. Живеем с измамница социопат. История, която влезе в световните заглавия. Тя дете ли е или зряла жена? Според семейство Бърнето, осиновяването е било измамно. Този случай влиза в новините по цял свят. Ако искате да разберете цялата истинска история, колкото и невероятно да ви звучи, останете до края на това видео. Но първо, моля, абонирайте се за канала и натиснете камбанката, за да не пропуснете нови видеа. 2010 година семейство Бърнет живеят в чисто нова къща с площ от 465 квадратни метра. Имат 4 коли. Една от тях е Ламборджини. Имаме 13 телевизора, 14 дивана. Майкъл и Кристин са щастлива двойка. За всяка от годишнините от сватбата им, Майкъл подарява дозина рози. На десетата 10 дозини, или казано на български, букет от 120 рози. Когато разбират, че най-големият им син, Джейкъб, страда от аутизъм, създават фондация за деца със специални нужди и преодоляват много трудности. Джейкъб е гениален в науките, завършва училище по-рано. Получава стипендия за университет, въпреки заболяването му го очаква грандиозно бъдеще. Но към днешна дата Джейкъб Бърнет живее в мазе. Искам да знам какво се е случило, каква е истината, какви са техните мотиви. Но в същото време не ми се иска да си спомням. Всичко защото в живота на семейството се появява 20 и няколко годишната Наталия, която е представена за 5 годишна и съсипва всички тях. През 2014 в сметката си имах едва 37 цента. Нямах съпруга, нямах деца, нямах дом, нямах работа. Наталия вече е била осиновявана веднъж, но досието на осиновителите е поверително и от агенцията не казват на Майкъл и Кристин нищо за тях. Акта за раждане е на украински, но се разбира датата – 4 септември 2003 година. Семейство Бърнет имат трима сина и мечтаят за дъщеря. Първоначално са на път да осиновят момиченце от Хаити, Гилбърта, но градът е унищожен от земетресение и осиновяванията са отменени. Следва телефонно обаждане от агенция Shepherd Care, Флорида. Имате фондация за деца с специални нужди и смятаме, че сте идеалните родители. Майкъл е подозрителен. Изобщо не приличаше на агенция по осиновявания. Веднага казах на жена си и нещо не е наред. Те имат всичко на света и когато осиновяват малкото момиченце, са готови да й дадат цялата обич и внимание, от които тя има нужда. И искат да заживеят като в приказка, заедно и щастливи. Но сюжетът се оказва, че не е приказен, а като от филм на ужасите. Гледали ли сте сирачето точно като него? Щеше да ни избие. Веднага след осиновяването, лъжите на Наталия започват да прозират. Когато Кристин къпе момиченцето за пръв път, открива, че има пубисно окосмяване. Тя е в недоумение. Не знае, възможно ли е това. В следващите няколко месеца и други тайни излизат наяве. Дойде ми цикълът, но го криех. Наталия използвала чорапи вместо превръзки и ги изхвърляла през прозореца. Семейството започва да се пита какво ли още крие и се опитват да разберат на колко всъщност години е тя. Семейство Бърнет случайно разбират за друго момиченце на същата възраст със същото заболяване – дуодорфизъм и решават да запознаят децата, за да си общуват. Когато Наталия застава до другото момиченце, Терис, изглежда много по-възрастна от нея. За да прикрие видимата разлика в структурата, издува бузи и коренно се променя. Рядко се среща човек с моето увреждане и исках да станем приятелки. Със сигурност не е на моята възраст. Лицето ми беше бебешко, а нейното е някак
по-старо. Родителите на Терис са обидени. Те са си помислили, че са довели малкото си момиченце да си играе с възрастна жена. Повече не се чуват със семейство Барнет. Наталия не разказва за детството си и Украйна. Съседи познават жена от Украйна и семейство Барнет я канят на гости. Искат Наталия да се зарадва, като чуе родната си реч. Жената заговаря на украински, а Наталия изглежда сякаш никога не е чувала този език и 4 дни не обелва нито думичка. Но как? Нали е живяла в Украйна до 5 годишна? Нещо не се връзва. Говори английски и дори няма акцент. Можеше да е 20 годишна избягала от Украйна. Можеше да е американка, фалшифицирала произхода си. Нищо не беше сигурно, освен едно, че тя лъже. Каза ми неща, които не са истина. Да. Но това не е всичко. Освен лъжи, Наталия има още една по-тъмна страна. И само 4 месеца след осиновяването започва да я проявява. Дори се изхождаше вътре, после бъркаше факото си и го размазваше върху Итан. Какво направи на брат си Итан? Брат! Качва се в колата, сяда на мястото си и затваря вратата. Понечвам и аз да се кача. Колата вече е на скорост. Вратата се отваря и тя се хвърля навън пред очите на всички. В същото време, синовете на семейство Барнет са на 9, 11 и 6 години. Наталия взима техни играчки, излиза на улицата и чака да приближи кола и пред очите на братята си хвърля играчката на пътя, за да ги предизвика да се спуснат пред колите. От къщата изчезват ножове и ги намират под леглото на Наталия. Питат я защо са там. Тя казва, че е искала да ги заколи докато спят. Семейство Барнет са изплашени и притеснени и се обръщат за помощ към агенцията за осиновяване, но оттам не откликват. Започват терапия със специалисти, но Наталия умело заблуждава дори професионалистите. Едва четвъртият поред терапевт разобличава поведението й и предупреждава семейство Барнет, че са в опасност и поставя диагноза социопат. Тоест, всяка лудост от нейна страна е планирана и умишлена, а за такъв човек терапията е безсилна. Нощем стои права с празен поглед. На въпроса какво прави тя отговаря – чакам да заспите. Деликатното състояние на Джейкъб се влошава от постоянните страхове, които изпитва от осиновената си сестра. Една нощ Майкъл се събужда от шум и вижда Наталия надвесена над него с нож в ръка. Защо си тук? Не знам. И пък онзи празен поглед. Няма емоции, няма чувство, само празнота. Отново тръгват по терапевти. Семейство Барнет искат да й помогнат, но в терапевтичния център са категорични, че не могат да я променят и за безопасността на другите я отпращат. Съветват да не я оставят без надзор и да монтират ключалки. Един ден Кристин усеща мириса на почистващ препарат от чашата си с кафе. Единствено Наталия е била сама в кухнята с чашата и с кафе. На въпроса защо го направи, Наталия отговаря: исках да те отровя, да те убия. И до днес инстинктивно не споделям питие с никого, докато не се убеде какво точно пия. По случай рождения ден на сина си Итан, семейство Барнет посещават кравеферма. Преди да влязат, ги карат да подпишат формуляри. Фермата е оградена с електрическа ограда и не носят отговорност, ако някой я докосне и пострада. Когато чува това... Очите на Наталия грейнаха като колетна елха. Сериозно? Кристин е бдителна и внимава Наталия да не съсипе празника на Итан. Пуска децата с Майкъл напред, а тя наглежда Наталия, която изостава. В един момент зад гърба им се чуват сирени. Връщат се и разбират, че Наталия е опитала да бутне Кристин върху оградата. Не е успяла и това се е разярила и крещи. А парамедиците помислили, че е недоразумение. Наталия е малка, не се опитва да убие никого. И откарали в болница Лару Картер за психоекспертиза. Когато служителите там откриват пубисното и окосмяване, я преместват в отделението за възрастни.
Там, под видео и лекарско наблюдение, Кристин записва в дневника си и казва на лекарите, цитирам: «Ще убия не само Кристин, но и момчетата. И ето какво точно ще им направя. Ще ги накълцам с нож, докато спят. Ще извлека телата им навън и ще ги заровя под задната веранда». Нарисувала е това след приемането и в болницата. Тя не е дете, възрастна е. Беше агресивна, изключително манипулативна и често потайна. Помня, че се караше с персонала. Всичко е като при възрастните. Дрехите, начина на говор. Медицинският персонал преценява, че Наталия физически отговаря на възрастна. Ходи разголена, говори за секс и предлага на пациентите мъже да станат сексуални партньори. Тя показа истинското си лице. Постоянно се въртеше около мъжете. Говореше за секс и я предупреждавахме, че това не е. След няколко седмици ни се обадиха. Елате да си я вземете. Защо? Опитаха се да бъдат деликатни. Наталия се предлага на мъжете. Всички казваха: нуждаете се от помощ. Семейството ви е в опасност. Тя трябва да се лекува. Чудесно! Намираме се в болница. Ще ни помогнете ли? Помня, че само секси беше в главата. Искаше да ходи по срещи, да си има гадже. И мъжете много се вълнуваха. А и какъв език използваше с тях? Аз бях шокирана. След месец я изпитват, за да си спестят проблеми. Дори в болницата не могат да помогнат на Наталия. А семейство Барнет търсят начин за помощ. Нито за миг не мислят да я върнат. За разлика от предишните осиновители, Гари и Даян Чиконе. Те не само са се опитали да се отърват от Наталия, ами и да вземат от друго семейство $30,000 за нея. Тази история е толкова разтърсваща и вълнуваща, че започвам да прескачам моменти и да преплитам линията на времето. Ще ви разкажа всичко, но нека продължа поред. След прибирането на Наталия от болницата, съседка се обажда на закрила на детето. Детектив Клаус от Уествилската полиция ги разпитва, оглежда, рови в документацията и само за 10 минути успява да разбере, че не е там да защитава Наталия, а другите членове на семейството. Детективът започва разследване. Връща се в дома на семейство Барнет със снимка на Наталия и документи от пристигането й от Украйна. Но Наталия тогава признава пред детектива, че в приюта в Украйна са измислили нова дата за раждане и не се разпознава на снимката от пристигането й в Америка. Детективът също не вярва, че момичето от снимката е тя. Излага и друг съмнителен факт, че за 4 години не е пораснала и сантиметър. Децата джуджета на 4 и 6 продължават да растат. Детективът пуска и още една бомба. Според него, украинският акт за раждане е фалшив. И ги съветва да потърсят адвокат и да коригират възрастта. Семейство Барнет се обръща отново за информация към агенцията за осиновяване. Но там са категорични, че другото семейство не желае да се предостави каквато и да е информация. Но една служителка е снисходителна и съветва Майкъл щателно да провери багажа на Наталия. И в раницата й той намира разковничето – малка табелка с данните на предишното семейство. Тайно осиновяване, но допускат грешка, предоставят лични данни в багажната табелка и семейство Барнет успява да ги открият. Семейство Чиконе през 2009 година, 6 месеца след осиновяването, установяват, че не могат да се справят с нея. Обикалят сбирки на малки хора и се опитват да я пласират. Даян Чиконе разказва как са осиновили Наталия от Украина. Разбрала била, че ако я отведе в Америка и бият няколко инжекции, щяла да порасне до нормална. Но после установили, че завинаги ще си остане така. Ще има нужда от медицински грижи, операции и оборудване, които със съпруга и не може ли да си позволят.
И затова искат парите, които са вложили в Наталия, в размер на 25 000 лева и я дават за осиновяване. Друго семейство преди Барнет имат желание да осиновят, но парите са им непосилни. Съпругът отказва, а е нужно съгласието и на двамата. Когато Джудит Ирвинг съобщава, че няма да осиновят Наталия, семейство Чиконе се насочва към друго семейство. Робин и Дуейн Фарис също получават предложение да осиновят Наталия, но на искането да покрият досегашните медицински разходи, те подозират финансова измама. Притесняват се и защо толкова бързо след осиновяването искат да се отърват от нея. Семейство Фарис искат психологическа експертиза, но Даян категорично отказва. Ако нямаше какво да крие, защо отказа психологическата експертиза? Определено имаше нещо гнило, нещо странно. Семейство Фарис са силно религиозни християни. Вярват, че Бог дарява някои хора с по-специфични дарби. Дарбата на Дуейн е шестото чувство. Аз съм жив детектор на лъжата. И разбрах, че Даян и Наталия лъжат. Не съм виждал човек да прави така. Даже по филмите за екзорсизъм. И в този момент решават да не осиновяват Наталия. От отказа им Даян избухва, крещи, буквално откача. Странно е възрастни да се страхуват от дете, но Наталия поражда страх у всички, до които се докосне. Дуейн започва да поства в социалните мрежи и да търси информация за други с подобен зловещ опит в осиновяването. Година по-късно Майкъл Бърнет му праща отговор. Мисля, че ние осиновихме момиченцето, за което говори. Двете семейства се свързват и общуват в продължение на години. Обаче, самият Дуейн, който го побиват тръпки и се отказва от Наталия в мигът, в който я вижда, самият той след години разказва друга история. Как можело малко дете да застрашава възрастни хора? Майкъл и Кристин многократно обвиняват Наталия в агресивно поведение. Семейство Фарис обвинява семейство Барнет, че са лъжци. А Наталия е малко невинно момиченце. Но кой лъже? Кой казва истината? Защо семейство Фарис не осиновяват това малко невинно момиченце? Бягат оплашени и никога повече не се връщат за нея. За съжаление, всички инциденти, свързани с Наталия, се случват без външни свидетели и нищо не може непреодолимо да се докаже. Бях до полицая и не помня такова нещо. Не чух някой да я заплашва, че ще я убие. Имах чувството, че правят от мухата слон и че няма нищо страшно. Бях управител на фермата Traders Point. Един от служителите ми се обади. Каза, ей, имаме проблем. На пътеката някакви изпаднаха в криза. Какво да правим? Може ли да изключим оградата? Опасно ли е? И на двата въпроса отговорът беше не, не е опасно и не, не мога да я изключа, защото тя вече е изключена. Имаме болки в ставите и куп други проблеми, заради които не можем да надвием никого. Ще кажете, тя е малък човек, колко е силата. Тя използва доста ръцете си, за да се повдигне, да се качи по стълбите и на мускулите й би завидял и Шварценегер. Ако версията на семейство Барнет за случилото се в кравефермата не е вярна, то това може да постави под съмнение и всички други техни твърдения. Но пък и версията на семейство Фарис също издиша. Всички не само, че разказват различни истории, а и постоянно менят позициите си. Пристига полиция, пристига линейка и виждаме, че Кристин е там. Много ядосана, разстроена, а Наталия е при парамедиците. Опитала се да блъсне Кристин върху оградата. Как реагира полицията след инцидента в Traders Point, не знам, защото със синовете ми бяхме в гората. Когато ги видяхме да пристигат, ни оставаха още километър-два да се върнем там по пътеката. Докато и четиримата стигнем до там, Наталия вече я нямаше. Полицията също я нямаше. Много се оплаших.
Винаги усещам злото. Когато Кристин започна да ни разказва тези небивалици, си помислех, почакай. Тя е малка. Да. Историите й не бяха логични. Тази история, като че ли колкото повече се дълбае, толкова повече истината потъва все по-дълбоко и по-дълбоко. Дали злодеите не са повече от един? Разпитваха ме 3 пъти. Детектив с бронежилетка. Моля? Какво ще те обвинят? Откараха ме в затвора, а не в участъка на Уестфилд. Извършили сте престъпление и влизате в затвора. Знаеш, че в миналото ти е имало домашно насилие и че трябва да се лекуваш. През 2020 следовател издирва биологичната майка на Наталия, но открива сестра и Татяна. Татяна, добър ден. Ако е възможно, бихме искали да поговорим с теб за сестра ви, Ана Гава. Тя не живее тук. Вече ни казаха, искаме да изясним въпроса за дъщеря и Наталия. Наташа? Да. В Америка ли живее? Нужно е да изясним какво се е случило. Ами какво се случи? Тя изостави, взе едно семейство, което я изхвърли, после взе друго семейство и пак я изхвърли. Може ли да й се обадите? Ало, Ана. Слушай, едни младежи искат да говорят с теб за Наташа. Настояват да говорят с теб. Давам им телефона. Ана. Какви са тия? Какво искат? Успокой се, Ана. Погледнете Татяна, приличам на нея. Едноячни близначки сме. Ана, няма да ти отнеме много време. Господи, няма ли най-сетне да ме оставите на мира? Няма ли? Говори с тях. Кажи им, че не желая да говоря с никого. Минаха 17 години, те дошли да ме търсят. 17 години от кое? От осиновяването или от разобличаването? Това означава, че Наталия е на 22-26 години. По препоръка на адвокат, семейство Бърнет законово променят възрастта на Наталия. Освен внушителна купчина доказателства, има още един довод. Дори малките хора растат като деца, а Наталия за 4 години не е пораснала и милиметър. Съдът ти определя 22 години, въпреки че има съмнение и за повече. След актуализирането на възрастта, семейство Бърнет наемат за нея апартамент. Попитах, миличка, нуждаеш ли се от помощ? Къде е майка ти? А тя заяви, на 22 съм. Мислих, че е по-малка, но грешах. Беше възрастен човек. Мятах, че е дете и когато се разговорихме, тя призна, че е на 26. Първоначално съседите я съжаляват, виждат, че има нужда от помощ и се обаждат в отдел социални грижи. Започват разследване, но от отдел закрила на детето установяват, че Наталия лъже. И въпреки, че не са длъжни, семейство Бърнет я снабдяват с продукти и се грижат за нея. Но в последствие съседите започват да се плашат и се оплакват от нея. За какво друго говорихте с Хедър? За това, че съм откачила. Трябваше. Полудявам и че трябва да постъпя в общинската болница. Защото полудявам. Ще ви прозвучи ужасно, но хората се плашеха от нея всеки път, когато я зърнеха. Всички много се бояха от нея. Тя беше страшна. Westfield 911, what's your emergency? I'm stalking one of my neighbors. I want to hurt them. I'm afraid of what might happen if someone doesn't help me. I'm going to send some help. What's your name? Natalia Barnett. Следват няколко обаждания към 911, в които Наталия казва, че иска да убие съсед, да запали къща. Заплаших с нощ нашите, много важно. Все едно е серийна убийца. Най-спокойно говори за опит за убийство. Подозрително е. Нещо не е наред. Отхвърли. Опитах се да убия мама. Продължих да я разпитвам. Какво стана? Как се опита да го направиш? Надвесих се над тях с нож и те скриха всички ножове. После се опитах да ги отровя. Известно време живях в гаража,
същински сериен убиец. Съседите забелязват, че тормози сексуално децата им и прави сексуални намеци на възрастните. Била живяла в публичен дом, познавала много проститутки и преди да дойде тук, самата тя проституирала някъде в Индианаполис. Започна да му разкопчава панталоните. Извиках: Наталия, какво правиш? Започват да подават оплаквания, а когато има повече от три такива, наемодателя не подновява договора. Наталия е изгонена. Междувременно е минала година. Семейство Барнет връщат живота си в релси. Кристин издава нова книга. Джейкъб изумява света съзнанията си. 14 годишен е поканен да завърши магистратура в Института Периметър в Онтарио, Канада. Семейството му се готви да замине там, за да го подкрепи. Не смятах, че постиженията ми като тинейджер са изключителни. Или поне аз не ги приемах за такива. Бяха странни, но много деца правят впечатляващи неща. Но случаят с Наталия е като купчето на Рубик. В момента, в който подредиш една страна и поглеждаш, другите тотално са се объркали. Семейство Барнет наемат нов апартамент за Наталия на перфектно място за нуждите й, заобиколен от специализирани центрове. Но се оказва, че кварталът не е от най-добрите, а тя е откъсната от света. Нямам представа къде е отишла след това. Нищо не знам. Been in neighborhoods since 67. I've seen it go from bad to worse. And I've been in trouble before. So, you know, I messed up in life. I've been to prison. Just like I tell anybody, I got a sex offense. I messed up in life. I went, did my time, come back out, you know. Годината е 2019. Наталия изчезва. Може би никога няма да узнаем истината, дали е била убедителна възрастна измамница или пренебрегнато невинно малко дете. Гледайте следващото ми видео, за да разберете къде е сега Наталия и да чуете историите на Кристин и Майкъл. Те двамата се развеждат и буквално изкарват на показ кирливите си ризи. На бял свят излиза истината. Дори не може да предположите каква тя. Направо няма да повярвате. Ще се радвам, ако оставите в коментарите долу вашите предположения за това, коя в действителност е Наталия.